Над 84 милиона лева са предвидени за ремонта на 101 професионални гимназии в страната. Повече от 800 хиляди лева ще струва модернизацията на Шуменската гимназия по строителство, архитектура и геодезия. За обновяване на гимназията по икономика са предвидени близо 720 хиляди лева. Нашето училище беше одобрено по критерия устойчивост на приема. В обществената поръчка, обявена от Образователното министерство, е включено саниране на сгради, обновяване на учебни корпуси и работилници. Ще се закупи модерно съвременно оборудване за всички кабинети, както и за компютърните кабинети, т.е. ще достигнем едно по-добро, модерно обучение. Включена е и подмяна на отоплителни, ВиК и електроинсталации, както и пожарно-известителни системи. Ще се извърши ремонт на прилежащото дворно пространство на гимназията с нова настилка, с нови огради, с красиви перголи, цветя, пейки. Най-вече ще бъде ремонтирана откритата спортна площадка, оборудвана с съответните спортни уреди и пособия. Във всички гимназии ще бъдат създадени условия за достъп на хора с увреждания. Очаква се ремонтите да приключат до пролетта на 2019 година.